Привет, привет! Аз съм Миглена Стайкова и предния път ви показах какво правя всъщност. Правя ръчно изработени подаръци с техниката декупаж. Показах ви ето това пано предният път, само че не беше довършено. Ето сега да видите, че тук имаме вече не само черен, но и златист цвят. И вече почвам да нанасям гланц лак отгоре. Ето, той се личи. Докато тук няма, тук не блести, нали, не е лъскаво. Сега ще нанеса и на останалите две, за да видите как става. Ето. Вземаме си начетката и започваме да нанасяме гланц лака, който после запечатва това пано. Запечатвам го, за да може да го бършите, да може да минавате с него, по него примерно с препарат, да го почиствате, без да му става нищо, без да се наранява покритието. Ето как става. Ето започва да придобива гланц, както виждате. Просто нанасям от гланца и разливам равномерно навсякъде, да отиде, за да има покритие навсякъде. Имате ли празник, който предстои? Имате ли човек, когото искате да зарадвате? Има ли човек до вас, на когото искате да направите впечатление? Има ли любим човек до вас, на когото искате да дадете стойностен подарък? Подарък, който ще запомни. Ако отговорът е да, аз съм тук за теб, за да довърша идеята, която имаш в главата си. А ако нямаш такава, аз мога да ти я създам, за да направим един уникален подарък за човека, когото всъщност искаш да зарадваш. Човека, когото обичаш. Човека, на когото искаш да подариш нещо специално, което ще запомни задълго. Сподели ми идеята си, каква идея имаш в главата си. Сподели ми и ще я осъществим, ще я направим. За да зарадваме дадения човек, когато всъщност искаш да зарадваш, за да може той да остане шашнат, да остане вау! Не съм очаквала такова нещо. Да се почувства специален. Защото когато накараш човека да се почувства специален, тогава той със сигурност ще запомни даденото събитие, ще запомни и теб, случката. И ще те помни с добро. Всички искаме да ни помнят с добро.
Така че какво по-хубаво нещо от това, от този подарък, който ти ще му дадеш? Кажи. Сега ми остава и долното да направя и го оставям да съхне. Та, ако ви е харесала идеята, която ви показах днес, или имате някаква друга идея, ако ви харесва това пано, може да си го закачите във вас с лавандула. Ако имате пък някаква друга идея, може да ми я покажете, да ми споделите за нея и да я доразвием, да я осъществим, да я разработим за вас. Аз съм Миглена Стайкова и те очаквам. Прекрасна вечер от мен.